Ето ме днес на Лакатник в пещерата Тъмната дупка. Аз съм Андрей. Тук съм идвал наведнъж. Този път съм без фенер, което значи, че навътре няма да влизам. Макар и че с фенер клиповете вътре не са много ясни. Тъмно е прекалено, за да се види нещо. Затова само снимки с светкавица. Така. Лятно време от тук полъхва доста така хладен въздух, но в момента, тъй като е зима и навън е студено така, в момента не се усеща този хлад. Предполагам, до тук ще навлеза в пещерата, тъй като навътре няма смисъл, не се вижда нищо. Вижда се тук остатък от някаква решетка, панти, които на времето е имало явно посещаемост и е било поддържано и осветявано. Ето така изглежда от тази гледна точка мястото към входа на пещерата.